Здравейте! Бих искал да се извиня на моята аудитория за дългото ми отсъствие от музикалното медийно пространство, но понякога възникват ситуации, когато това е неизбежно. Правя връзка с вас от моето импровизирано домашно студио. Тук са възможни нежелани шумове и смущения. Надявам се те да не попречат на целта на днешната презентация. Днес бих искал да акцентирам върху приложението на легато техниката, легато тапинг техниката и хибридната легато тапинг техника при свирването на heavy metal и speed metal рифове. Разбира се, съществуват множество хибридни техники. Хибридната техника, която аз разработвам и използвам, е базирана на легато техниката, тапинг техниката, както и свирането с перце и с пръсти, по начин, при който лесно се постига голяма бързина. Ще ви дам един пример. Ще използвам авторски рифове. С този пример искам да покажа как могат да бъдат изсвирвани speed metal рифове с помощта на легато тапинг техника. Както е известно, най-широко използваната техника при свирването на speed metal рифове е чрез използването на перце при бързо свирене и трямало. Примерът, който ви дадох, обаче показва, че speed metal рифове могат да бъдат свирени и с алтернативни техники, както в случая с легато тапинг техника. Ще ви дам още един пример. Ще изсвиря същите рифове. Темпото ще бъде по-бавно. Първи, трети и пети риф ще изсвиря и с използването на стакато техника, а втори, четвърти и шести риф ще изсвиря с помощта на легато тапинг техника, но 2 пъти по-бързо.
Както се вижда, използването на стакато техника при изсвирването на първи, трети и пети риф води до по-голяма тежест на звученето, а изсвирването на втори, четвърти и шести риф с по-голяма бързина дава допълнителен енергиен заряд. Така, едни и същи рифове, изсвирени при различно темпо, с използването на различни техники, при смяна на ритъма, водят до различно емоционално и енергийно въздействие, както и различен музикален ефект. Освен това, често при свирането на speed metal рифове се използват празни струни. Техниката, която аз използвам при свирването на предложените heavy metal рифове, позволява избягването на празни струни. Това дава една допълнителна възможност за лесно транспониране на тоналността, когато това е необходимо. За допълнителни въпроси можете да направите връзка с мен на публикувания линк. Благодаря за вашето внимание и до нови срещи!